Сега, тъй като стана дума за през цялото време за тези кости, за това, което... И въобще за всякакви други подобни данни по Хаджи Димитър, давам думата на госпожа Женя Милчева от списание 8. Беше споменато неговото име и то с така с много висока оценка преди. За този физически портрет, който е по снимката с анализ на професионалистите на експерти. Здравейте, Женя Милчева да се казвам, редактор съм списание 8. Преди 2 години, при русилския брой на списанието, представихме така наречената аджарска версия за края на Хаджи Димитър. Дадохме думата и на професор Митев, така че да бъде застъпена и академичната гледна точка. Въобще опитахме се като журналисти максимално добросъвестно да си свършим работата, давайки думата на всички страни. Вървейки по дирията на тази алтернативна хипотеза, стигнахме до хранилището в Сливенския исторически музей, където се пазят тези кости, за които има мнение, че са на войводът. За да проверим възможно ли е това да е наистина така, организирахме антропологична експертиза. По настояване на, на музейните работници в Сливенския исторически музей, по изричното им настояване, поканихме точно професор Йордан Йорданов да извърши тази експертиза, тъй като те не бяха съгласни да сформираме комисия или да поканим някой друг. Държаха той само да я направи. Така, той извърши тази експертиза и основно в едно изречение изводите му са, че костите на този индивид, при костите на този индивид има характеристики, които не съответстват на описанията на Хаджи Димитър. Според него, костите в музея са на мъж на възраст между 18 и 22 години, с ръст 173,5 см, който спада към високия за онези години ръст. И че този човек не е бил набит и мускулест. Хаджи Димитър умира на 28 годишна възраст, а как е изглеждал, знаем от снимките и описанията, което му прави Панайотхието в спомените си. Той пише, че хаджията е бил с коса руса, очи май зелени, набой нисък, разтъртен, набит. Какво обаче има предвид Панайотхието, като пише, че хаджията е бил нисък? Това е твърде неопределена и абсолютно субективна оценка. И ние се замислихме, има ли начин да разберем колко точно е бил висок войводът. Само ако разполагаме с ръста му в сантиметри, ще можем да правим надежни сравнения с размерите на индивида, чието кости са в Сливенския музей. За да се получи възможно най-точен отговор на въпроса колко висок е бил Хаджи Димитър, нашето списание организира 2 независими експертизи. По тях работиха специалисти, които използваха различни методики. В Научно-изследователския институт по криминалистика и криминология на МВР срещнахме разбиране и много сърдечно отношение, макар че хората бяха затънали до гуша в работа. Явно обаче не им даде сърце да отклонят молбата ни за помощ по такава родолюбива тема. Но Сливенския музей не посварят, откажа така му ръбе. Хората бяха много, много сърдечни. Там работихме с Мирослав Йорданов и Йордан Долуков. Те са вещи лица, специалисти в областта на техниката, видеозаписите и лицевата идентификация от Център за експертни криминалистични изследвания към институт. Мирослав Йорданов е началник сектор идентификационни изследвания, който се занимава с аудио и видеоанализ, криминалистическа фотография и лицева идентификация. Йордан Долуков е главен експерт по видеоанализ и лицева идентификация. Той всъщност е пионерът, който въвежда тези практики в нашата криминалистическа работа. Бил в началото на 90-те години още е обучаван в структури под егидата на ФБР. Задачата беше да се установи точния ръст на Хаджи Димитър по фотографията, на която е заснет с пушката, известната фотография, на която е изправен с пушката при музето му. Цифровата снимка е от архива на Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий, а данни за оръжието са предоставени от господин Симеон Цветков, благодаря за което. Оръжието, с което е сниман Хаджи Димитър, е френска капсулна карабина, образец 1859, с пълна дължина 1262 мм, ширина на приклада 110 мм, дължина на плочена на механизма 130 мм и дължина на чука 90 мм. Тези мерки са важни, защото спрямо тях ще се изчислява ръста на войводът.
При анализа се вземат предвид още други обстоятелства, че пушката е опряна на пода, но тя не е идеално изправена, а е леко наклонена страни. Хаджията е леко завъртян спрямо фотоапарата и спрямо пушката. Освен това носи калпак с неизвестна височина и отстояние от темето и обутва в обувки с неясно колко дебела подметка и с неясно колко висок ток. Следейки разсъжденията на двамата криминалисти, се чувствахме като в сериала от местопрестъпленията, само че в абсолютно автентична среда. Така, те ни обясниха как, за да определят относителното ниво на темето под калпака, са използвали портрета на Хаджи Димитър, заснет в ателието на Тома Хитров през 1862 година. Снимката там е в сходен ракурс и е в сходно положение на главата. Изрязали са от това изображение главата и са го наложили като полупрозрачен слой върху това неизправения портрет. После специализираната компютърна програма добавя мерна мрежа, растър своеобразен, нанася известните размери на пушката и започва да изчислява. Резултатът, записан в експертното заключение, с този протокол ни е разполаган, той беше качен на нашата страница, можем да го предоставим на всеки при интерес. Та във въпросния протокол пише: от проведения сравнителен анализ на заснето лице с обект с известни размери, френска капсулна карабина, може да се стигне до заключението, че ръстът на заснетото лице е 166-168 см. Тръгнахме си с благодарност към криминалистите за това, че бяхме допуснати до тяхната работа и станахме свидетел на една така много модерна технология. Междувременно по същата задача работи един голям приятел на списанието ни, математика Иван Марков, който е специалист по статистически методи. Между другото, неговите любопитни задачки са винаги на последна страница на списание 8. Той е изчерпаем източник на такива любопитки и гимнастики за ума. Ако реклама не правим, не? Не, не, не. Така. Господин Марков също взе много фактори предвид, заключени в данните, на които един неспециалист няма как да обърне внимание. Например, той забеляза, че на снимката оръжието и фигурата на Хаджи Димитър са изобразени някак си като че ли в различен мащаб. Това впечатление се създава от факта, че пушката не е пред войводата, не е абсолютно вертикална спрямо земната повърхност, а е в позиция при нозе и тя е леко наклонена, даже той е изчислил какъв точно е наклона и че спрямо този наклон дължината на пушката се спасява с 4,7%. За да се изчисли точно ръста, трябва да се вземе предвид това, включително се беше задълбочил и в това да изчислява какви размери са шарпите по килима, тъй като и те като перспектива създават различно възприятие за височината на хаджията. Последното, между другото, донесе една бонусна информация за това как точно е била направена фотографията на времето. По този въпрос в заключението си Марков пише: успешната оценка на размера на страните на квадратите, формиращи шапката на килима, позволи да бъдат оценени мащабите на изображенията, разстоянието, от което е направена снимката, значи фотоапаратът е бил на около 5,6 метра от хаджията в момента на заснемането, а също така да се прецени какво е било фокусното разстояние на обектива 212 мм. Като се има предвид, че през 19 век са използвали фотоплаки и са копирали снимките контактно, можем да приемем за правдоподобно, че снимката е направена на една четвърт от фотоплака с размер 13 на 18 см. Обектив с подобно фокусно разстояние е стандартен за студийните портретни снимки при този формат на плаката. При изчисляването на ръста на Хаджи Димитър, Иван Марков прилага своя оригинална методика. Поради известна фриволност позата на войводата се налага изображението да бъде условно разчленено на няколко части и преподредено. На декомпозиране са подложени и двата краха, главата и торса, бедрата, подбедриците, близите и така нататък. Марков прави включително инсценировка на снимката с помощта на жив манекен с ръст близък до предполагаемия на Хаджи Димитър и получава 5 различни предварителни оценки на ръста на войводата, като ги подлага на дескриптивен анализ, прилага и други математически и статистически методи
и в крайна сметка стига до заключението, че най-правдоподобната оценка на ръста на хаджията е 169 см. Както виждате, разликата е несъществена спрямо предишната експертиза от криминалистическия институт. Ясно се вижда, че между двете, независими една от друга експертизи, няма кой знае каква разлика. Сега, да се установи колко точно е ръста на Хаджи Димитър, въобще не е най-голямото научно постижение. За някого, може би, тези упражнения са безсмислени. Това не е и някакъв факт с изключително историческо значение. В него воеводата не става нито повече, нито по-малко герой. Логично възниква въпроса, защо сме се захванали с тази задача. Както казах още в началото, искахме да сме сигурни, индивида в чието кости се съхраняват в историческия музей в Сливен, кой е. Между другото, смятам, че това е важно да се уточни, от разказите за това как става предаването на костите на неговата майка, става ясно, че тя е коментирала това, което вижда. Дали е казала да, това е сина ми Димитър, или е казала не, това не е той, но все е нечий син. От гледна точка на засегнатата от мен проблематика не е от голямо значение, но е от значение факта, че тя вижда и разглежда череп. Сред костите в музея в Сливен череп практически липсваше. Там беше на лице един единствен зъб и една черепна люспа странична. Целият лицев дял на черепа не беше наличен и това... Представя само 10 години по-рано, бившият директор Георги Кучуков казва, че по черепа може да направи постановка. Да, това повдига въпроси, включително тези кости, които в момента се съхраняват и не бяха показани и не бяха дадени за антропологична експертиза, дали са костите, които майката е занесла в Сливен. Така. Както казах, няма голямо значение исторически и за личността на хаджията, от колко сантиметра точно е бил висок. Но ние се заловихме с тази задача, за да покажем, че и след толкова години от наличните данни и материали може да се изцели нова информация. В случая, за да се допълни портретното му описание. Но също така и за да се види, че винаги може да се добави нещо ново към тези страници на историята, които се смятат за окончателно написани. Особено когато има неотговорени въпроси и съмнения, както е в случая с костите в Сливенския музей. А че воеводата е бил голям българин, това не го не се съмнява. Благодаря. Ето е въпросната снимка. Сега не знам как мога да го видя. Не, то тук излезе в Википедия, но за тази снимка става дума. А между другото... Има и лек наклон така на самота на позицията, че... Много важно все пак да отбележа, че понякога са отидали на фотограф с бичката, пък те излагат там в ранга. Не, това е реквизита. Това е абсолютно. Според експертизата на професор Йорданов, костният материал, който му е бил предоставен, е на човек, на когото са отрязали главата. Отсек. Главата е била, въпреки че от главата има само една люспа, вероятно по шийните прешини, той е установил, че тази глава е била сечена. Така пише, да. Много интересно, как така са били пак малко по земята, ако бил трепан през 76? Това е втория въпрос. След като е бил поне 55 години в земята, нека да го оставим за дискусията.